Над 100 любители, професионалисти и начинаещи събраха край водите на казанлъжки язовир Копринка да покарат каяк и падълборд, а за начинаещите имаше обучение под ръководство на сертифицирани водачи. Организаторите на събитието бяха осигурили за желаещите и екипировка за безопасност. Повече за събитието ни разказа един от главните организатори Димитър Веков. Разположението на язовира е удачно, за да дойдат гости от цялата страна. Целта на събитието е да се съберем хора, които практикуваме падълборд и каяк, да се запознаем, да обсъдим маршрути, интересни дестинации, бъдещи или минали приключения, които участниците са извършили в своето хоби. Има също така каяци и съпове падълборд, които са за хора, които никога не са пробвали, а имат желание да пробват. В слънчевата събота голяма част от участниците взеха по една торба и се включиха в акция за събиране на отпадъци в няколко участъка на язовира. Има изграден маршрут, който обикаля язовира. Едното почистване е в местността Голяма Гюрля, другото почистване е плажа на местността Слънчев бряг. От Централната рибноопазваща организация съдействаха за извозването на събрания Букук. Организатори на събитието са сдружение с нестопанска цел, Свободен елемент, Приключение и природа и други.